Utopli se, da, ne var. Na šest let se puskal, ve. Čakala je! Re, re, hvala. Što ven? Dajte da smo... Da smo na kupnju? Da. Ne, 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 dajte. Ботуйте, иначе... Ще караме. Плава си. Зеро и АФК. Плава си, бери. Бери се и го играй обаче. А, играй. Тъпо го изигра. Персия, може ли да го играе? Не. То госта играе, бе! Пламе? Ми, да. Малко нивата не си я направил както трябва, ама. Нищо, той си направи даже втора. Е, добре, бе! Така се разви добре. Той е по-напред от теб и от мене. Взете заедно. Не знам дали си е направил апдейта за по-ефтини и работите. Направил го и направил го и. Турен. Да. Приборих колко работника има. Даже съм умалко. Не го е направил, 400 зато има. Виж. Викаш, ти си добър във времето. Е, не, просто значи късно е тръгнал да прави работници. Те има два работника по-малко отколкото трябва. С 15-ти. Колко работника трябваше на Араби? А? Колко работника на Араби трябваше? Ми, 6 стигат. На дърво, на дърво. А, 12. Добре, бе, ти тия неща откъде си ги измисляш, бе? Това са... измисляни и премисляни неща. И гледане на видеа нон-стоп. И проби нон-стоп. За да ме да стигнеш до някакъв извод, как е най-оптималният вариант. Аз най-вероятно имам няколко хиляди пробвани стратегии различни. Моля. Mm-hmm. Аз 5 да имам шедове. Търсия много зле се развива, Дейва. Аз очаквах по-силен старт да направи. Немезис играй добре. И Алиеп, мисля, че беше... Бях играл някой на един път с тях. Mm. Да. Бяха играли с Ази и добре сякаш я разиграха. Търсия има 3 нивеци на кръст и... Той аз съм топ. Аз съм 7. Аз съм 7. Роско, ти имаш допълнително проучване за работниците, затова се бавиш малко. Което е нормално. Поне свикнах, че трябва прак вещи. Най-накрая. Сам се сещам. А е тоя азиат също така добре, ама не. Интересна стратегия. Ще се окажеш, че подбрани най-добрите там, накрая НПК ще играя май пак сам ми се струва. И Пирсия ще чака да го сподели. Като цяло, такъв начин на Азия не съм виждал. Не мисля, че е много-много оптимален. Пак, върши нещо, не? Да, върши. Не като Crazy Fire. Хе-хе, да. Той къде? Той от другия отбор, май, да. Айде, Лус. Аз съм много доволен, че е от другия отбор. Кавия, как го разиграя? Аз очаквах доста по-добре да го разиграя. Кой? Crazy Fire или Persia? В
Фаера. А Персия как го разиграл? Не зле. Как зле, човек? Тено, ти, както ти за първи път играеш с европейци и той си едно така го играе. Да ме го добре. Мене лама тук. Ми диктуваш какво трябва да правя? Да, няма представиш, че на него никой не му диктува. Е, нещо и тако се. Много добре описваш с думи нещата. Благодаря, благодаря. Ай, чакай, къща, бе, ме, къща, бе. Добре, като правиш къща, казвай къща, за да знам. Добре. Ти на 8 минута. Къща, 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 къща. Ти нали някъде към 8 минута правиш къщите? Или ти ги правиш по една по една? Ами на куп, повикам. Чай, че за... Как го отряза? Ау! Как го отряза, ле-ле-ле-ле-ле-ле. О, не мога. О, що така, бе? Що така, бе? Как го... Момчето. Ся. И сега, какво трябва направя? Ала ме направи нещо, човек. Разкривай камък. А? Има какво да правиш. Не искам да чува камък. Ама беше включил рума. Пред камъка. Разкриваш? Няма да разкривам. Бе, как не разкриеш? Ядосташ ме само разкривай, разкривай, разкривай. Мислиш, че е много лесно, не? Трябва видиш кой е около тебе, да знаем как да го разиграем. Разкривай ти! Че ако е Коко... Аз съм дед. Кой ще е до? Ще е тегъл. Аз се моля, всъщност, Коко да е до тебе и аз да се действам срещу другите едно в три. Айде, изи, уйни. Ще можеш ли? Не. Съняваш ли се? Нещо май верно се усъмних, моля. Не, никога. Това дете тук, що казах е седно, колко да каже, аз ще направя едно в 10. Не срещу ботчета. Срещу ботчета и аз може и да направя. А колко, можеш ли едно в 10, не срещу ботчета? Секунда, че аз са други неща гледам тук. Но пак толкова аз, важно гледам. Аз възслушам иначе, ама... Сигурен ли си, че слушаш? Да, да, да. Какво казвам? Де да знам? Ала ме разкривай, бе, човек. Абе, трябва да убирам злато и камък се пак. Ама ти разкривай! Милионерче, не се подигравай ти. Давай, давай. Бръкни по-давай. А вие като не слушате чалга, какво правите в дискотеките? Не ходим. Да. Да. Е, ние сме вече време. Не ходите? Не. А, също не, защото не е много моето място. Що бе? Няма кеф, аз повече предпочитам някъде, където може се води някакъв разговор. Типа, това място е Дискорд. Скайп. Скайп е, да стари. Едно време беше скайп. Еле, лева, ме. Викаш, аз ги виждам нещата, все едно бяха вчера. Какво прати това? Те да го знам. Ай, не мога ви да. Аз не знам. Наистина не знам. Някой човече
нагоре, нагоре. Се набирам, или нещо е такова. Горе надолу, нагоре, надолу. Де да знам, бе, брате? Намерих я. Гледаш ли какво ти пращам? Mm-hmm. Интересно ще. Аз в храм ти я заемеш долното, аз с другото. Окей. Май супер хиро. Е, Коко, не! Махай се, махай се! Благодаря, Коко. Ема? Ломен, знаеш какво направи? Това движение. Не свърна. Нищо. Нищо. Ай, чакай, забрах нещо. А, разбрах. Колко ти разкрива, ман? Не. Казах ти. Казах ти. Да. Бях сигурен. Ти не ме е разкрива. Аз между другото един път успях да защита от ламата, докато ме атакуваше, което буквално за мен е постижение. Помниш ли лама? Кога това? По едно време се отбранях от тебе, като ме атакуваше. Ама, кога се случва? Не помня. Не, аз как не се спомня? Вчера. Вчера на 400 ти ме атакуваше, аз се защитах някак. Цяла армия ли съм бил? Ми, би трябвало да. Първо се сби колко после дойде да към мене, докато той се събираш армия. Не се срещам. Към 200 човека идва. Просто аз имах и магиосници и ти ги избивах и... Така нататък. Абе имах си и аз 200 човека армия и магиосници. И тогава ти трябваше да спираш, или това беше онзи ден? Да, това вчера последната игра, която беше. Ти беше араб пак. Да, сетих се. Тук-то мене са. Аз арабите ги харесвам. Ма те тепне. Що бе? Беше гърност. Да не съм е гръмнали. Кой не ме харесва? Кажи му името. Ще го намеря. Колко ти дали не ме харесваш? Аз нищо не съм казал. Той изобщо, обаче изобщо не ни слуша. Изобщо? Най-малко не си прави труда. Аз съм откровен. Да. Слушам ли? Слушаш ли? Да. Сигурен си? Почти. Добре, че не е изцяло. Ало ме, давай. Просто да не текне агро на мене, че ще над проблеми. Спокойно. Персията как играе, Лама? Коко? Не ми остава време да погледна един. Ами къщи бе, Лама, къщи бе! Къщи, Роско. Мерси. Трябваше да кажеш малко по-първичко. Благодаря, че ми казвам. Thank you.
Еломе, дай да направим това. Тъкмо малко и ти да залебеш нещо, аз да залеба в друго нещо. А? Ще отвидя колко имам. Как това нещо? Първо. Не сега по-точно. А, то Crazy Fire се бие яко пак. Ай, колко точно ме бие. Ама ще споделиш ли? Да. Ще ми трябва. Мерси. Ей, ба. Ламе, какво го направи ти, бе? Разминаха ни са войски ти и той доген да ми бие отдолу войската. Браво, бе, ламе. Легенда. Легендата на българския футбол. И то баш дед ми са край ти ли дойде, бе? Супер. Кажи, то малко ме затрудни, Crazy Fire, да бъдем честни. Прошлата азиатец има много армия в началото, защото той не прави крави. Но го спре. Мангел. Ще спами леки виски, човек. Спам и сам леки. И тел. Окей. Ниди. Изнесъл го това. А Лана как върви, бе? Колко? По-точка. Би тежко. Що тежко? Мъчва се тук. Ама, кравите? Ей, чакай, аз много страни, но тъй като не правя нищо. Добре, съкратих броя това малко. Ще ми помогнеш или? Не мога. Аз съм малко зет. Искаш нещо да споделя ли? Не бе, на тях. На тебе хил. Кой го написал, аз не проследих коза. Май, болтко. Да, май да. Стол го прави вече. Проникнах му вадата. Ма той колко изнесе нашите, бе?
Уф. Страхотно, да. Тази игра се очертава да е интересна. Да. Да не забравяме, че те са 4, ние сме 3. И това го има, да. Вие сте ми гадни, вие и двамата, ама. Ама и вие две фено ми играхте, папа. Е, да, ама не ти събуряха замъка и да ти бият и икономиката, и къщи, и всичко, ден. И защото на мен икономиката и къщи ми бяха от другата страна. Оу. Не, аз паднах те, иначе. Мене, як ми... То аз нямам нищо като цяло. Надеждата си ти персията. Ние той даже не идва, да. Защото ние го атакуем, постоянно. Защо там била ме? Замразявам като там бе човек. Добре, добре. Ама, да не забравяме, че има още 3 малана. И колко още не е свърша? Вече. Има и един до мене, който не знам какво прави. Ще построя още една такава. Роско, това ли ти е храната и на тебе, бе? И, да. Не ви. Нямаш ли? Не. Давай. Не се го закрим. Къде оли? Те метеорити да живе много голяма игра, такова показаха. Браво, лама. Колко знаеш ли, мамата, какво ми повика? Пише ми, атакуй го в гръб бързо. Защото двама му атакуват и персията и колко почна отгоре. Трябваше според мен първо да довърши онзи. Не. Той не е толкова сважен. Абе. Ма ладно, че му остай сам. Е, че се справиш? Той няма нещо. Я дай контрол. Не, да, не си има. Пана, не можеш ли се вече страна? Мача са.
И аз се мъча. Изразходихме цялата храна. Аз направих грешката, че забравих да пусна да ми се зарежат крави. Защото спрях, за да мога пусна кръста, да мога се защита. Ясно. И около, може би, минута някъде не са зареждали крави. Ма и сега изтеглях заем, че да мога да ми се зарежат. И направих и допълнителни мили. Супер, супер. Аз направих много мили. Добре, аз горе-долу посвърших кокъм, а той сигурно ще е скрил някъде зад персията, тъй че... Оме? Да, чувам. Аха. А е то твое горе, а колко армия от къщи ли си прави, бе? Виж? Аз нямам къщи. Аз съм се, че той се е отказал. Аз ли бе? Не, то зоро, зеро, зеро. Дай го засане, пречи. Аж кой се занимавам с моят човек? Е ми интересно колко къде ще се престори. А то зерото се наебе. Има някакви армии. Малко се бия на някакво фронта ми е тегало, она. А то твое се отказва ли, бе, Коко? Crazy Fire. Не съм гледал, да. Защото аз го бях атакувал много стабилно. Може би се е отказал. Защото не си е застроял на нощ. Ела, ме, много злато добивам, бе. Ти добиеш ли яко? Път мисля, че и ти добиваш яко и аз добивам яко. Бе, бьо. А вие персията не можете ли да го съкратите, бе? Аз спрях да го атакувам, за да може да се наем с храната. А, добре, добре. И го атакувам с малко виска, колкото да го тормоза. Аз про малко виските. Ще да ми се натрупат първо малко магиостъци и тогава. Аз ще го довърша и другия. Okay. И тогава ще дойдат към него. А те почват да се наемат долу. Абе... Уф. Дай да минем първо през това, ако да... А ви се спукахте да ме бийте, да му се... Няма отърване от вас, викаш. Няма. Няма никого. Да, то с Оли дето е. Той постоял ма гърчи човек. Той стави човек. Ми аз там ма тръгнах чифлици да правя, аз имам... няма избими работниците, по-чакам от замъка работници да ми взяза, че... Чакай, ама, дай да ме спорите злато, като гледам, че му трябва. На Олито. Какво? Подари му злато да, че като гледам му трябва. Да, аз съм му споделил. Аз отдавна още. Що не си казал го, човек? Би, то не се отрази по никакъв начин. Абе, ламе, ти нямаш, ти имаш нула златове, човек. Що ти си му споделил и той има нула, дамек? Как имам нула, бе? Имам... Пашват... 36 хиляди. А? Това е моето, което съм ти споделил, ако ме разбираш. Защото виж са, значи... Като някой ти сподели, то ти пише, че е твое златото. А той като аз му спрях споделянето и той имаше 0. А ти дамек си му споделил тогава. Дамек и ти и той сте имали 0. Щом си му споделил и той има 0.
Само секунда, че... Пелсио му атакува. Ало ми, някой от вас атакува ли го е тоя горе, де? Дете. Или никой не се държа? Никой. Зеро. И аз. И двамата ще ги взем. Той печага да си върви с армиите към базата ми, ама изобщо не забелязва, че аз ми ги взема. Той не знае какво е патрулиране. Което съм сигурен. Ала ме долу, как вървя? Добре, добре. Правате ли се? Да. Да. Само, че изчакваш малко да снеме с храната, спри армиите да ти се правят, че... Малко да снеме може да се хвърваме. Е, ние имаме, бе. Как имаме, бе, човек? Че никога няма. Не е достатъчно. Даваш малко да снеме, бе, че... Като гледам колко много правя, бе. А то олито е такова. Много ми интересно, защото олито не ни е споделил. Той няма какво ни сподели. Той има 500. Злато. Той яко е досаден. Това е, колко. Вие споделили ли сте му? Ни. Спами армии като скачвам. Еми, те ни го бараха 20 минути. 30 даже. 30, а сега чакам за първи път да отпълна. Ало я дай да му махна знамъка, че нещо не дърна. Ще вземе да се откажа. Това ме трябва почва пак да става. От 10 минути не съм правилен. Бях спрял опускането. Това техния леко спамна, ако те го въобще. Значи се не е хвърсена, така? Да. О, вие дълго бяте, бе? А то те са двамата един добър. Да. Колко ти по-сакато място, не можа ли да си направиш катедралата, бе, бъде? Ми, там стана. Куда направим? Добре, почвах пак да правя армия. Аз няма да си направя спокойно някаква база. Е, бал майка ти да имам. Бапе, на тоя сметеоритната да живеем изядат целите армии. А той не спира на помпио. Аз пак не ги изяждам, пак. Няма метеорит, не живе в магиосниците, бе. Ой.
Добре, почти го уничтожих това. А и тя почнаха да го обръща, бе. Е, що се опасяваме, или? Не. Що да се казвам? Не се казвам, ще се казвам. Добре, аз толкова ще го учили. Вече казах. Пламе, днес ще излиза епизод, тоже е излезнал. Днешния не съм гледал. Да, де? Не знам, обичаме. Ти играеш с нас? Или ти в мултата? А, те пък в 7 го качват, да, забравяй. Ти може би мултитаскваш. Какво, какво? Може би мултитаскваш. А, да. Да го гледаш. Пък по колко му е трудно. Не можеш едно нещо, паш. А то яко храна е залебил. Аз ще дойде му да събера обаче. Кой си да тази храна? Ама натискате и малко това, браво. Ти обаче рандомите не щат да репкат бе човек. Вижда, че са паднали и няма да деструйнат. Ех, аз съм в топ 3. Моля? Но пак ли се не е, бе? Пате, Крейси Фара, пак ли се е нел? Колко шо не казваш, бе? Ми остава време да се добри. Аз още не знам аз де се намирам, пък кам ли някой друг да гледам какво прави. Сега го атакувам пак. Аз ще кажеш твора. Пъпът имам 20 магиаса. Няма остана назад. Да, тя даже катедралата ми паднала, да бе. Абе, те ти бутаха преди 10. Ми аз сега чак виждам. Аз ти казах, защо си сложил катедралата на коса като място. Паднах ми някъде да я гледам. Аз бях между тримата. Ние нямаме злато. Нямате злато? Няма, аз от никъде не убирам. Кажете, аз ще ви дам малко. Да. Аз съм 50 000 тук. Той няма как да лихви, минимум е да си опазим балата. Нека те карчат колкото могат и пак не мога да го изхвалиме. Аз от началото добия ако честно. Ви от всякъде убират и злата, аз дето и да направя склад, ви от всякъде ги убират. Ясно. И няма как да атакувам, да. Правило, няма никакъв смисъл. Аз едва смогвам казарми да правя, той камъка и той свърши. Ужас. Ламът ли бе камък към аз? Не, всъщност имам някакви... А, аз имам нова работика, така мога. О, Crazy Fire още не се е разбил. А, той може би на друго място вече се е разбил. Аз съм бил с него в мента. Ааа! Да, и с Коуч и Персия всъщност. Пламе? Да. Да. Не, а ти беше. Crazy Fire,
Ние нямам никакъв ресурс, бе. Само храна им. Нямам нито камък, нито злато, нито дърво даже. Не. Ти беше. Той му я пуска кръсто и мръсто. А, така пуска кръсто. А той не ми е споделил злато от персията ми. Супер, бе. Няма лошо. Ти ли е споделил? Не. Ми аз с друг споделих, той другия ми пращаш от време на време храна. Как цел ден. Пращаш ли ти? Да. Там пълно 5000 храна и някакви такива. Къде върваш ли? Аз си излизал. Заеби. Аз още къщи не мога да се направя от когато ми бих ти базата да се направя за 250. Добре, че на Томо споделихме злато да има някакви така дракончета. Ти ще виж да ги задържиш доста време. Аз чак да дойде и ще виж да свърши играта. Аз имам 25 магиосника. Що не можеш, бе? А да. Ми, толкова? Тъй гъба ли ти беше, бе? Да. Без също беше. Не беше. Той от когато Троско дойде ми би направил базата ми, събори всичко и оттам беше ясно, че паднахме, не? Защото аз бях най-добрия развитие от нашите като цял ден. И да. А що не мисля за статистиката, ба? Персията не иска да си унищожи сградите. Той има много от такива за... злато. То аз нямаш откъде да убирам и злато, де. Край моя трябваш може би да разкривам. Горе, ама той имах само там ни работници. Другите злата, а ви ги убирах ти, де. Нямаш как да ги убирам аз. Аз убирах всичко отгоре, всичко отгоре. Ми, аз нямаш и какво друго да убирам. Пробвах се, ама... където я са пром, идвах ти веднага, даже правях по два склада, ама идвах ти ми избиях ти работници. Не ламето, то са с азиатците. Е, и той. Идваш с драконите и на два пъти пробвах, ама обрах половината. Трябва да разрушим сградите на Зиро, което беше горе в дясно. Просто. А, е. Yeah. Маз драконите. А колко Яни Пинг никъде има твоите, бе? Ми... където и да е било сграда. Работници и тук има. Control Shift Enter. Видя ли? Не. Control Shift Enter. Ми, как да споделя да го видите? Control Shift. Ми, Control Shift. И Enter. И Enter, да. А? Аз с трите копчета, аз до сега не съм го правил с трите копчета. Аз с Ctrl и Enter, айде. Аз той наше ниска отия там. Къде другаде? Колко? Кунда? Ctrl Shift Enter. Е, тук където казах. Другаде? Това е Персията. Този Зеро. Ми, те с ниви са на Зеро. Е, нивите не трябва да ги уничтожим. Тук е на Персия. Да бе, на Зерото ме интересуват. Ми, то е друго, не виждам какво може да има. Има нещо... Що може да ми показва, че сме го били? И задръж хикс.
Да видиш всичко. Я прати е тук на ръж някъде, ба. Има нещо зелено, ма не мога да го преценя. Оп, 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 оп. А, преди дракон ти при стрелица дай ба, какаванина ти дай ба. Който с Оли. Олито? Е, кой друг е асоциат? Ай, да, да, ама що не го атакува? Токси... А. Ух. Друга да нещо червеничко. О, той има работници нашия. Той, откъде ги изкара? А, добър. Най-накрая. Леле, най-много демич инфликтът. Тия много ясно, че сте гъжвеля. Аз най-много щети съм поел от всички. От метеоритите дъждове. То много бях, аз очаквах да ми дойдеш, ама нямаш какво да направя. Аз не можа да мира злато, аз убирах цяло моето злато. Свещеници, ама нямах злато за свещеници. Кроско, ти какво икаш, че аз съм имал 0 злато, че не съм бирал злато, аз имам повече от теб. Имаше по едно време 0 злато. Абе, по едно повече, време... имам повече от тебе. А ви имате 140, двама пък. Ви двамата, пък аз с Пирс и Еми 77 и 8, ади. Ви имате два пъти повече от нас, човек. Ова ти в края си добивал, лъжеш ме сега. Ти в момента колко добив имаш, я цъкни кил. Чек. В момента. Значи, злато... Аре, бе. Арде? То това злато... показва през цялата игра. Злато имате 80 000 и двамата. Покажем, че имам 22 000. Не бе, кю, за да видиш колко работници имаш на злато. Имам двама в момента. Аз имам 0. Ето, ти си добивал по-към края, отколкото мене. Това е тая логика, ти използваш. Там 30 минути имаше 0. Абе, от 30 минути. Аз ако имам от 30 минути, имам... Нула... Не бе, на 300, на 300. Сега вече имаш сигурно повече, но... Виж са, вие сте го хабили много с Олито. Аз си бях споделил само на тебе. Дамек, Олито ти е хабил твоето, а ти си хабил моето и твоето. А той при той не ми идваше Олито с Драко, ама като му споделих ти, изведнъж взима бая да ма напъй той е. Отдолу. Споделих 40 000 злато. При той биеш някакъв жив умрял, да. Аз му бях кулата до замъка, човек. До такава степен беше. Помни да седя и го гледам как има 0 злато. Аз му споделих и станаш 40 000 злато. Просто по тази логика карам. Не знам. Не съм много сигурен. Ерсел е стронг. Thanks for sharing code. Той наше и нищо и не убираше този в десния ъгъл горе. Той нищо не правеше цяла игра. Ми да, и казарен беше направил и то и то. Яр не правеше. И аз му избих по гъсниците. Е да, няма, то по нея беше тренал нещо да убира злата, и но я се развива, пък той... Той има армия, той има повече армия от мене, бе. Не, колко мене има.